Мащабно и впечатляващо участие на Агра 2014 направи фирма Интерагри България, официалният представител на Ню Холанд за страната ни. Самостоятелна палата в рамките на изложението, компанията показа по атрактивен начин цялата продуктова линия с най-новите модели трактори и зърнокомбайни от световния лидер в производството на земеделска техника. Имаме огромна амбиция да представим на българската земеделска общност най-новото, най-модерното в света на Ню Холанд, който е един впечатляващ свят, една много широка гама от продукти. Акцент беше поставен на световния рекордьор по жътва, моделът CR9090, както и на тракторите New Holland в диапазона от 120 до 420 конски сили с AutoCommand трансмисия. От началото на 2014 година Интерагри България е официален вносител на машините на Грегоар Бесон.